Здравейте, онова ревю не ставаше, но ще ви покажа друг по-хубав. Аврора. Майката, като била бременна, децата й казали: мамо, обичам дете, може ли да ти гушна бебчето? Ха-ха, да, скъпа. Тя при раждането го сгушнала. Докторката дошла и казала: здравейте, аз съм хубаво момиче. Какво имаме тук, бебе? Много ме боли корема. Ще го правим. Ей! Нож! Това е микрофона нож. Тя го взима. Хайде. Ето. Готови сте. Леди, това бебче, колко е сладко. О, Леди, дай го си козючок. Сега да спа, сестра. Good. Малката след малко ще дойде мамо. На кръщенето те поканили феите. След това, като поканили трите феи, те казали: Крал Александър седнал на трона си с кралица Александър. Крал Хари с кралица Алекс. Тя бебето било Лучия. И феите дошли. Забравили да поканат една лоша злодеида. Трите феи дошли и казали: крале, всяка фея може да даде на всеки по едно жел. Да я кръсти с едно хубаво желание. Те я кръстили едната да стане: кръщавам те ти, Аврорче, да станеш най-красивата. Тя отишла и казала: чао. След това дошла втората. Тя казала: ще те кръща с да си много красива, да си с прекрасен глас и много красива. Последната Лъчезарио, като искала да изпълни желанието, злодеида дошла и казала: муа!